Здравейте, скъпи приятелчета на Вили, минути след края на предния клип. За вас ще са повече, естествено. Здравейте, малко да ви се покуня. Продължаваме с мисията ни от предната част, която ние така и не изпълнихме, тъй като дойдоха всякакви други събития ни се изсипаха на главата. Ние така и не успяхме. Дори тези глави после ще мисля къде да ги закачам, че те стават все повече, а мястото ми за глави все по-малко. Така, вижте, дори и по зомби месото може да познаете, че не съм правил нищо, тъй като то не е мръднало просто. Стигнахме до извода, че искаме да си правим въпросният инфюзър. Ето това нещо, то се прави с озми, с желязо, с пещ и с червен камък. Да видим колко от нещата имаме в нас. Първо трябва да си направим две пещи. Една. Две. 4 желязо, ако не се бъркам. Тук има достатъчно. Едно килче озми, което също ще дойде от тук. Хоп. И червен камък. Къде държахме червения камък? Мисля, че тук вътре. Да. 2 червени камъка мисля, че стигаха. Метеоритният ни щит защити земята ни от метеорит. Я да видим. Дано да е кота, дано да е кота, дано да е кота. Не е кота. Той играта не ми каза този път нищо за котата. За паращи котата, така че няма как да е кота. Така. Направо строим. Да видим само как беше. Нещо такова. Не. Май червения камък беше отстрани. Да, ето го. Ето го въпросният инфюзър, който всъщност е механизъм инструмент. Така че ние горе-долу Galacticraft започнахме, сега започваме и механизъм. Да видим къде да го сложим обаче. Може би ето тук. На тебе трябва ли ти енергия? Естествено, че ти трябва. Аз какво си мислих просто. Взимаме 2 кабела, с който да го вържем към генератора. Хоп. И вече на теория към него стига енергия. Да видим, и до тук стига енергия. Мисля, че тук имаше начин как, ако си направим гаячен ключ, да направим така, че да не стига енергия до тук и цялата да идва тук. Я да видим как ставаше ключът. Buildcraft, Forestry, Galacticraft. Надявам се, че един чук върши работа за всичко. 3 желязо и каменно колело. Да видим другите как се правят. Не ми се прави такъв чук точно. Ти не си труден. Ендър гаячен ключ. Даже си най-лесен от всичките, бих казал. Не, Electrical Steel. Такова нещо нямам, за жалост. Желязо. Добре, желязо и колело. Я да видим желязо. Колко желязо имаме. Да преценим. Тук вътре има ли желязо? Имаме и нека направо си направим 3 чисто нови и свежи железни кюлчета. Ако си направим още такива касетки ето на тук и ако си оголемим леярната, всичко ще става толкова по-бързо. Аз разбрах как става и това. Тъй като един път опитвахме да разтапяме тук този черния материал, вече измислих как този тип тухли да ги правим много по-лесно, без да търсим пясък, глина, клей, без да се налагат всички тия неща, после да ги правим във вар. Изобщо много по-лесен начин вече има, защото успяхме да си построим леярната. Тая леярна е едно от най-хубавите изобретения в играта, честно дума. Да видим как ставаше колелото. Ето така, добре. И 3 желязо. Хоп. И вече си имаме и ключ. Я да видим с този ключ дали ще можем да спрем притока на... Не, може би друг вид жици трябваше да си направим, за да спрем на там притока на енергия. Нищо. Този ключ може да си го сложим ето тук, за да се знае, че го имаме. Тук как работи това нещо? Всъщност сега да видим металургичната щуротия. Ето го.
Я да видим как се слага обсидианът вътре. Така. Не, всъщност компресор за озмии ни трябва. Я да видим как се прави компресорът за озмии. Хоп. Това вече е малко по-трудно за построяване, но едно от нещата, ето това нещо, се прави тук, в металургичния инфюзър. И тук се слага червен камък, тук се слага озмии. Тук що видях как става. Добре. Да видим къде е нашия червен камък. Няма да използваме цялото количество. Само някаква част. Или ще използваме цялото, защото тя трябва да заради до някакъв момент. Нищо, горе-долу наполовина го напълнихме. Сега ще докарам озмии. Само дето не мога да преценя точно колко озмии ми трябва. Не вземам цялото това количество. Вътре си имам още, така че не е проблем. Слагам го тук вътре. Я да видим сега какво се получава. Дали е като на картинката. Това зеленото чудо. Оп, да. Basic Control Circuit. Нещо като основна контролна жица, схема по-скоро. Circuit в случая Circuit е в случая на схема. Схема означава Advanced. Я да видим Advanced-ната как се прави. Червен камък и желязо прави обогатена смес. Сплав. Обогатена сплав. Червен камък и желязо. Добре, носим още желязо. Мисля, че две такива пише, че ни трябват. Между епизодите ще направим леярната. Тоест просто ще я оголемим. Ще натрупаме много материали, за да ни е мир на главата и да става по-лесно всичко. Енергията не разбирам от тук ли я черпи в момента. Много ми е интересно. Мисля, че да. Така, обогатена сплав. Моля те, довърши се. Моля те, не спирай. Спря. Добре. Това в момента е в покой, така че повечето енергия трябва да идва на тук. Я да видим. Да, ето енергията. В момента се увеличава. Това харчи много въглища. Аз трябва да си намеря алтернативни начини за енергия. Като например да си направим още малко от озмии. Сега в момента. Алтернативен начин за черпене на енергия, като например слънчева енергия. Това ще е много добър момент. Да видим как ставаше озмиум компресорът. Тоест ето това нещо как става. Не, това го направихме. Трябва ни това. Зелено и две такива. Добре. Ние вече ги имаме всичките неща. Хоп. Какво още? Такова 4 от този тип. Тоест желязо още ни трябва. 4 желязо ни трябва. Тук вътре имаме ли за 4? Да, имаме за 6 даже. 1 2 3 4. Сега за 5 и 6. Айде и 5 и 6 ще ги вземем. Да видим. Имаме за още едно. За още едно кюче достатъчно материал. Хоп. Влизаме вътре да развиваме нещото. Добре, станаха 5 такива. Сега ще направим и 5 от другите. Я да видим сега каква беше рецептата още нататък. 2 кофи, за които също ни трябва желязо. Добре. Доста желязо ще ни трябва. Това е извода. Няма да се измъкнем лесно. Взимаме това желязо. И е време да го разтопим. Така лекенко. Което ми напомня, че лавата ни свършва. И
трябва да се здобием и с още лава, освен всичко друго. Но това ме навежда и на друг въпрос. Можем ли да си направим безкрайен лава басейн? Нещо като водата. Да не ни се налага да слизаме в недрата на земята, за да събираме всеки път лава. Това е много интересно. Като въпрос. Хайде, хайде. Ставайте. Ставайте, дечица. На. Няма таква песница. Аз ще изобретя. Знам, че като се разпея лошо и се пише, съжалявам. По-рядко ще гледам да е. И по-рядко ще гледам аз да е. Я направо да забързаме малко процедурата, защото с желязото става по-бързо. Абе, ние тук сме имали желязо, аз съм адски глупав. Хоп, ето. Само дете няма кой да ги мисли тия неща. Ето, толкова бързо се здобихме с преостатъчно желязо, бих казал. Сега отиваме да бутаме желязо в металургичната машина, тъй като никак не е малко количество ще ни трябва за направата на етаж щуротия. Я да видим сега. 4 такива. 2 кофи. Време да си направим кофи, защото ние май празни кофи нямаме към момента. Така. Ein, zwei, Polizei. 3, 4, Brigadier, 5, 6, Alter Keck, 7, 8, Guten Nacht, 1, 2, Polizei. Добре, тези неща са лесни. Това как се правеше? Озми... желязо. Това вече е зле. Това вече е зле, тъй като желязото ни е малко по-трудно за добиване. Тук да не свърши енергията. Да, свършиха ни въглищата. И въглищата бързо ще ни свършват така, ако ги хабим. Да помисля, можеше ли да вземем въглища? Можеше ли да вземем въглища и желязо и да направим ето така? Не. Така? Не. Пу. Желязото вече ни е малко по-сложна придобивка, а дори не ми си мисли за стъклата. Как точно ще ги направим? Обикновено желязно такова нещо. Я да видим. Блок желязо. Нъгети. Разтопено желязо. Я да видим. Fluid Transposer. Ама не, това също изисква да вече да имаме желязо. Добре, трябва да измислим как ще стане. И не на последно място, трябва да измислим друг източник на захранване и на енергия, тъй като така наистина много бързо ще ни свършат въглищата и всичко останало. Какво ще трябваше да си направим, за да построим, за да направим рафинирано кюлче обсидиан? Осмиум компресор трябва също така. Я да видим. Осмиум компресор. Да, но то ние всъщност не го гледахме до сега. Аз съм много глупав. Да видим стъклата как ставаха. Сива боя. А не, те ни пише, че може във всякакъв цвят да ги направим всъщност, нали? Я да видим. Да. Лайм също така. Добре, добре. Това е много хубаво. Тъй като мисля, че вече с стъклото ще се оправяме по-лесно най-малкото, защото там горе имаме стъкло. Ето тук.
като за край на епизода аз ще изляза и ще се помлатя. Ето цели 12 такова имаме. Малко ни останаха, аз бях забравил за тях. Но като за край на епизода ще изляза и ще се помлатя малко с тия пичове отвънка. Защото си нямам друга работа. Я ти бягаш ли? Какво стана? Страх ли ти? Скелета го оцели и се сбиха. Като направят така са ми много забавни. Я да видя кой победи. Скелета победи. Но той имаш хубав бронен скелет, че затова не е честна битката. Сега теб малко по-трудно ще те излъжат, тъй като трябва да подскачам в кръг около теб, докато се приближавам. Ха. И ти умря. Ама пък не ми пусна нищо. Гадняр. Нищо, поне си взех стрели, а стрелите ще са ми много важни за напред, тъй като не навсякъде ги има. Така, влизам си в базата, хапвам си тези нещица. Даже мога да си омагьосам още някой меч, между другото. Да видим стрели как се правят всъщност. Не е никак трудно, добре. Имаме сравнително достатъчно от тези материали, така че ще си направим стрели в някакъв момент. Сега обаче, като за край да си омагьосаме стоманен меч и стоманен меч. Тези двата върват заедно, така че можем да ги хоп. И да стане 8 и 9,5 атака и острота. Едно и ще издържи доста повече. Цак. Направихме си този меч. Можем да си го върнем тук при готовите. Не, всъщност този е енчантнат. По-добре да го държим тук. При всички останали. Двата лапис лазули меча също ще бъдат енчантнати. 6 атака. Смайт. Да, също 6 атака. Ето, поне стават малко по-здрави. Вижте колко енчантмънти имаме. Efficiency 2 и сега е моментът да направя нещо, което чакам от много време. Слагам двете тук. Стават Efficiency 3. Можем да си заплатим тази цена. И ето, като за край на епизода също ще направим нещо много яко. Коя от двете да вземем? Или всъщност не, да си пазим за обсидия на този енчантмент. Нека по-добре така да направим. Защото това нещо, като го добавим към тези паксели, ето към тези, така ще чупат всичко, че просто не е истина с Efficiency. За този момент купнея и го чакам. Ще се видим следващия път. Надявам се тогава да сме крачка по-близо до него. Чао! Нека ви си поклоня така малко. Имам страва в газа. Нищо. Чао и ще се видим следващия път.